Аламид е хранителна добавка, разработена чрез комбинация от смолисти производни, мед и растителни екстракти, насочена към подпомагане на гастроинтестиналната система. Формулацията има за цел да проявява защитен ефект, като образува физическа бариера върху увредените участъци на стомашната лигавица, особено при състояния като гастрит и язва. Съдържащите се в продукта смолисти компоненти и вискозната медена матрица показват адхезия към стомашната лигавица и създават временен защитен слой. Този механизъм може да допринесе за намаляване на дразненето, причинено от стомашната киселина, както и за защита на увредената тъкан от външни фактори. Същевременно, този бариерен ефект създава благоприятна микросреда, подпомагаща процеса на мукозално възстановяване. В състава на формулацията: екстракт от женско биле, сладък корен, известен със своите мукозопротективни свойства и принос към регулацията на киселинността. Екстракт от жълт кантарион, отличава се с подпомагащо действие при възстановяване на тъканите и противовъзпалителни ефекти. Нерафинирана захар и мед действат като естествен носител и подпомагат бионаличността. Чрез синергичното действие на тези компоненти се цели подпомагане на балансирането на стомашната киселинност, предотвратяване на нови мукозални увреждания и подкрепа на процеса на възстановяване на съществуващите увреждания. Неофарма